Здравейте, в четвъртък, уважаеми зрители, денят на грамовержеца Тор и началото на една моя любима история. Това е пътеводителя на галактическия стопаджи от Дъглас Адамс. Сюжетът към тази вечна класика започва през един ужасен и глупав четвъртък. Героят Артър Дент казва: днес трябва да е четвъртък. Никога не съм ги разбирал тия четвъртъци. И малко след това земята бива разрушена. Надяваме се в този четвъртък нищо подобно да не се случва, освен че вали неприятно навън, студено е и задръстването е по-плътно от обикновено. Задръстването е брутално. Ние живеем в София, нали? Хората, които имат късмета да не са, най-вероятно нямат този проблем. Може и времето при тях да е по-хубаво, така че ние специално нямаме намерение нищо да рушим днес. По-скоро ще се опитаме да съграждаме като начало малко по-добро настроение за нас и за вас. И ще го правим с пръсти от кадифе, каквото е името на новата любовна балада на една от звездите ни гостенки днес, Глори. Кино, музика и гурме е положението, така че ви предлагам начало. Ето какво сме подготвили, чак до обидните новини в Международния ден на студентите. Да сте честити бъдещи вишисти. Глория може па да ви поздрави малко по-късно и вас. Купон по нашенски. Нешка Робева събира на сцената танцори и шампиони от различни поколения, с което казва довиждане на своята публика. Аз мразя сбогуванията. Поемеш ли веднъж обещание, отговорност, трябва да го изпълниш. Тази мисъл, че мога да не отговоря на очакванията на хората, ужасно ме мачка. Какви екологични иновации в архитектурата можем да открием вече и в България? След малко, само в предиобед. В Дашев Мария Минчева ще ни приготви поширан бомбон от норвежка пушена сьомга с сос муселин. Виртуален свят с Милен Стаматов. Непознатата за повечето родители онлайн страна на забавленията, която като магнит привлича и малките, и големите. Като на кино. В навечерието на Киномания среща с актрисата Дария Димитрова за ролята и във филма «Майка» и премиерите на голям екран. Ти можеш! Ванко и Гани показват бегови упражнения за перфектна форма. Всеки ден се влюбва в те, в твоя глас от кадифе. Глория срещна нова любов в Рим. И да чакам нетърпимо е, всеки ден се влюбва в те, в твоя глас от кадифе. Искам да те има днес. И как си ти? Как си ти? Все едно. Опа, ужаше. Браво, Сашо. Как е? Това припомнящо височкото. Става, става. Благодаря ви за вниманието. И така, десетилетия в сърцата на поколение българи, тия хора се чувстват много добре. Благовести Светослав Аргиров и са наши седмични коментатори и надяваме се, че се чувстват добре в студиото на преди обед. Еми, нямате избор. Страхотно се чувстваме. Малко по-късно ще ни разкажете. Обмисляме го. Нямаме търпение да ни разкажете истории от вашата шеметна кариера и живот, които сте споделили в биографичната си книга. Но това ще го направим малко по-късно. И имате уникални истории и ми прави впечатление, че доста откровено сте ги разказвали. Те 40 страници ги отрязаха от книгата. Така ли стана? Смятай какви истории има. Ама сериозно ли се шегували? Сега тук искам да разбера дали е сериозно ли се шегували. Ами отрязаха като кисели краставици. Добре, но доста неща са влезли. Те също са интересни. Да, така е. Да. Добре, сега да започнем, ако искате, с новината, с която се разделихме вчера, че се проведе вчера търг, на който се продаде топката, с която Марадона през 86-та на онова световно в Мексико, заради което вие сте писали песен, вкарва гол с помощта на Божията ръка, както после самия той казва. В този матч после вкарва и още един гол, който е определен като голът на века. И всъщност тази топка вчера беше продадена за 2 милиона и 400 хиляди долара. Вие го помните този матч? Помня го, гледахме го. Ние сме страхотни запалянковци. Първи започнахме да гледаме футбол още от световното първенство в Англия. 66. И не сме пропускали въобще. За нас световното първенство е празник. И сега чакаме го с нетърпение. Аз си спомням, че не се вих на държавен изпит, защото Бразилия е паднал от... Точно 86-та е паднал от Италия, май.
И ти беше много нервиран? Много бях нервиран, не можах да спа и се явих септември. Викаш, хора, това е положението. Това, чак това дипломирането си да отложиш заради разочарование от резултата. Толкова бях настроен, да, че Бразилия падна. Ни футболен фен. Да, всъщност, да, на този матч ни засяга една идея повече и заради това, че страничен съдия е българинът Богдан Дочев. Да. И вие сте проследили след това всички скандали, обвинения и така нататък. Иронията на съдбата е, че в момента 2 милиона и 400 хиляди долара за топката ще прибере тунизийския съдия, който е главният рефер на този матч, който през всичките тези години прехвърля на българина вината за това, че отбелязания с ръка гол на Марадона е признат в крайна сметка и благодарение на този гол Аржентина би Англия, нали така? Да, и след това станаха световни шампиони. Абсолютно. И вижте сега какво нещо, каква ирония. Този тунизиец първо не е понесъл никакви последствия от това. Измъчнал се е, както се казва. Да, прехвърляйки през цялото време топката на българския рефер, който преди няколко години си е отишъл от този свят и от това, 2018. Което е споделял, всъщност кариерата му на него завинаги е съсипана след това изпълнение на Марадона. Значи, според мен, основната причина да обвиняват Богдан Дочев е, че той беше всъщност страничния съдия, който беше най-близо, точно, доколкото си спомням. До ситуацията. До ситуацията и той е човекът, който действително трябва да даде сигнал на главния съдия. Той взима решението. Той взима решението. Само, че самия Богдан Дочев, аз наистина не знам какви са били правилата във футбола по това време. Трябва спортните коментатори. и сега не знам, но слушай, коментираме как се... Това беше хубаво, нали? Тя се прави на футболен такой експерт. Не, не се прави на футболен експерт. Просто четох малко по темата и това, което исках да кажа, е, че в интервютата на самия Богдан Дочев, той твърди, че по правилата към онзи момент е трябвало... Комисията да го попита, за да може той да му каже какво е видял. И това е верно. И това е верно. Аз не знам. Значи истината е някъде по средата. Но действително Богдан Дочев беше страничен съдия и от неговата страна Марадона вкара топката с ръка. И... би трябвало да е видял. Не, той твърди, че е видял и че е било ясно, но че този гол е с ръка. Е, защо не е дал сигнал? Защото не е дигнал. Защото е фен на Марадона бил. Това му е обяснението всъщност, защото и аз за себе си зададох този въпрос и четейки назад интервюта на един и на другия и така нататък, Богдан Дочев обяснява, че всъщност по тогавашните правила е можел да говори един вид само ако бъде попитан. Възможно е и това да е така. Богдан Дочев беше голям български съдия, известен е в целия свят. Самия факт, че е съдия на световно първенство, доказва за неговите професионални способности. Затова истината... Така или иначе, човекът си отишъл вече и Марадона си отиде, няма какво да е дъвчен тази. А тунизията взе 2 милиона и половина. А човекът си взе 2 милиона и половина долара от една тъпа топка, дето се вика. Да. И сега такава стара даже. И това е положението. Какво има да говорим още? Да. Аз не мога да разбера. Може ли аз да разкажа? Ти нещо нервен ли си? Не, не съм нервен, просто си чудя. Това е една житейска история, житейска, която... човек е починал вече в гроба. Марадона самия човек, който... Да, който просто, и той е просто виждаме как заради една и съща грешка едни хора биват в крайна сметка възнаградени от живота, от съдбата, да, и от всичко, да, да, докато предвид, други тя, да, плащат цената. Защото включително и за самия Марадона това, никога не е имало никакви последствия от това, че не вкарва гол с ръка. Да. Той никога не си признава, никога не е санкциониран, кариерата му се изстрелва нагоре. И въобще ето така те... Ама живота е така. Според мен е решава... Господи, това щях да кажа. Бяха ни казали като малки хора, живота е несправедлив. Живота е шарен. Имаше едно предаване по телевизията за икономика. Беше плюс, минус. Това е, живота е така. И живота, да. Има и хубави, и лоши страни. Да, за мен а вие е помните ли си още дава мексиканското парче? Е, разбира се. Е, как бе? Няма никакъв проблем. Бяхме го с Боби Михайлов, с Наско Сирако, с Жоро Димитров. Е, страхотно. Емо Костадино. Е, понеже от понеделник се зричаме да ни го ами, айде, изпълните. Айде, дайте, пееме, дайте тебе. Айде, дайте. Гледа в нашото знаме, гледа в нашата чест, подобен на топка върти се света, не топка, а земно кълбо. И нашите чудесни момчета летят, светлея се своята любов. Всички на мача, всички в хор, Мексико. Всички изпращат своя отбор, Мексико. Всички очакват, има ли гол, Мексико. Бей се победно, наш ти колор, Мексико.
си победно наш триколор Мексико! Хей! Абе, малко ми е висока вече. Това ще е така, колко сте добри в 9 сутринта, след толкова... Не, не може да се събудим. Ами дай, въпреки това толкова, просто, така иска, хармония. Това беше страхотен хит и спечелихме пролетния конкурс. Браво. С него. Обаче след това нашите като не излезнаха от групата и в радиото казаха, че тази песен е анахронизъм. И до там беше. Анахронизъм. Анахронизъм. Не можахме да... Да. Имам една страхотна история. Да, е страхотната история. Трети ден чакам да я... Добре, ето, искаме да я чуем. Сега, ние имаме едни приятели, много добри приятели. Той е адвокат и от фамилията на Стефан Стамболов. Тя е италянка, от стара аристократична фамилия. Баба е била маркиза. Баща й е работил в италианското посолство в София. По същото време, архиепископ Анджело Ронкали е бил представител на Ватикана в София. И те са се сприятелили, били са доста често заедно. И при една екскурзия в Венеция, а при това искам да кажа кой е Анджело Ронкали. Значи Анджело Ронкали е бил представител на Ватикана в България, архиепископ. След това през 1953 година папа Пий XII го прави кардинал на Венеция. И на 4 ноември 1958 година е избран, коронован за папа под името Йоан 23. Как го запомни това нещо? Репетирал съм 3 дни. Става папа. И докато е кардинал на Венеция, нашата приятелка, тя тогава е била на 8 години, с баща си са на екскурзия във Венеция. И бащата решава да се обади на кардинала, да се видят те. Много добри приятели. Кардинала, разбира се, го приема. Като разбира, че е с семейството си, казва, ама доведи жена си и децата. Тя разправи, ние хранихме гълъбите на Сан Марко и е трябвало да тичат, да търсят шал, защото, не знаме, католиците, там трябва жената да е загърната. Отиват при него, той я вижда, харесва е. Сяда на коленето му и почва да разпитва, ти послушно дете ли си? Тя казва, абе не съм послушно, защото преди няколко минути направих еди какво си. Той каза, а, щом си искрена, значи си добро дете. И виждат се, много приятна среща е била и накрая той каза, съжалявам, че не мога да ви поканя на обяд, защото аз на обяд ям само по едно варено яйце. И това е историята. Мисля, че това е невероятна история, защото да сидиш на коленете на бъдещия папа, това все пак е... Имало е късмет. Да. Имало е късмет. Колко хора? Сашо, ти сидял ли си на коленете на папа? Ми точно на тоя папа. Как и на другия, не? Да. Е, това си, разбира се... Това е невероятно. За мен това е невероятно и аз затова я помолих... Това е съдбовен момент. Помолих да разкаже тази история. А какво прави твоята приятелка сега? Тя е пианистка, писателка и преводачка. Ето. Много интелигентна жена. Това сядане на колемото на бъдещия на Бога да. И е дало и е помогло. Някакъв талант. Да, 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 да. А сега, може би, ако искаш, ти кажи, кое е важно да обсъдим. Според мен е важно да обсъдим господин Илон Мъск, така наречени, защото имаме нови проблеми сега с Илон Мъск. Аз тази тема си я влача. Вие знаете за това, сега да не ви доразказвам. Сега го съдят. Много интересно, че Тесла компанията... Така. Съди в момента, иска на дело да отиде с Илон Мъск, защото той, знаете, той е как се казва, със собственик, да. Акционер, основен акционер в компанията, както изпълнителен директор, но това е публична компания и тя се притежава от така наречените акционери вътре, т.е. тези имат решение, борда на директори и прочи. Оказва се, че господин Илон Мъск явно с някакъв натиск приятелски, преди години още, си уредил, така да се каже, пакет от акции, който той да получи и неговата стойност на този пакет да бъде към сега днес 56 милиарда долара. Което, нали, са много пари. И той това си го направи. Ще оттам адвокат, и оттам акционерите на компанията, част от тях, казаха, чакайте, как така, това струва 60 милиарда, защото той ги взима, това са и наши пари. И той обясни, че всичко си е абсолютно легално направено вътре в компанията. И оттам обаче започва разследване, че той
е упражнил някакъв натиск, нали, не е агресивен натиск, ами някакво лоби или нещо вътре в хората, които взимат тия решения, за да вземат тия пари. Сега той е на пангара за това нещо, един вид краде от компанията. Краде е силно казано, но експлоатира компанията за негови цели. Отделно безчинство в Twitter, оказа се, че уволнило още доста хора и е, имаме писмо вчера ново, да знаете, уважаеми зрители, че има доста строги шефове, в което кратко писмо той е написал. От тук нататък ние започваме да създаваме Twitter версия 2. Пиша това писмо, за да ви кажа, че всички, които работят в тази компания, трябва да бъдат готови да работят, както той го нарича, хардкор на английския мода, т.е. абсолютно безсънно. Може да се случи 20 часа да се работи, 24 часа без да се спи. Като тези в Дубай. Като тези в Дубай. И това без две думи да кажа как стоят нещата. Той е само как го е направил. Долу, който иска да участва в създаването на Twitter 2.0 по този труден начин, да сложи, да даде съгласие, че иска. Който не даде съгласие от всички служители, ще бъде автоматично уволнен. Автоматично уволнен. А като не натиснеш да, значи не искаш да участваш в тази визия. И ще има и още строги препоръки в следващите дни. Това общо взето Илон Мъск стана като някакъв властелин, който... Диктатор. Диктатор, абсолютно. И сега много хора няма да дадат да, защото не иска да работят по 24 часа. Да. И те ще бъдат отново уволнени. Какво ще стане, ще ви разказвам. Откъде ще намери после служители? Не знам, но и просто си го ръкам като любопитен факт, как един човек в световен мащаб налага правила за работа безмилостно. Аз мисля, че човек се променя, когато спечели много пари и когато е вече на висок пост и тогава разбираш, що за човек е. Това е въпрос и на интелект. Абе, той народът е казал, дай му много пари да виж колко му е къла. Пари и власт. Пари и власт, да. Случват с... Това е едната гледна точка, другата, че има планове, за които само той си знае. Да, какво е намислил, ние не знаем. Една новина много важна за София. След кратката пауза. След кратката пауза, нали сме се разбрали да ни разказвате за книгата. О, да, да. Ако искаш на кажи, набързо, да, ще я кажа. Значи форсират реализацията на околовръстния път между булевард България и автомагистрала Струма. Това е решено на среща на регионалния министър архитект Иван Шишков и главния архитект на София Здравко Здравков. Колко ще форсират до 2030, 2040, 2050? Това е по инициатива на архитект Шишков, който смята, че е много важно реализацията на този проект, който ще реши голяма част от транспортните проблеми на София, тъй като това е единствената част останала от ринга на София, която е двулентов път и там действително стават страшно много задръствания. Даже си спомням, че преди години хората, които живеят в този квартал, бяха на протест, че се забавя този проект. Честно прави на министър Шишков, че повдига този въпрос. И най-важното е, че ще има промяна за техническата реализация, включването на самия околовръстен път към автомагистрала Струма. Да, защото там иска да е колело, а това е безумие, според мен. Да. Благодаря ви много. Прекъсваме, а веднага след рекламите продължаваме с невероятните и така на моменти доста пикантни истории на брати Аргирови, които част от тях поне са събрани в новата им биографична книга «Готе да сме двама». Най-невероятните ще ги разкажа, докато са рекламите. Ние ще ги запишем. Тук е Данчо Георгиев, който... Да. Който има също който много да разказва. Книгата. Да. Идва, идва Данчо Стълбицата, идва дете се казва, той е ваш верен другар и спътник в живота и знае, той е виждал много неща. Да. Останете с нас, уважаеми зрители.